Щитовидната жлеза е един мъничък орган в организма с огромно влияние върху всички останали органи и системи. Днес бих искала да обърна внимание на една връзка между тази малка жлеза и голямото сърце и сърдечно-съдовата система. И може би най-точният израз, който съм срещала, когато обсъждаме сърдечно-съдовата система и тироидеята, е израза, когато щитовидната жлеза говори, сърцето слуша. Мисля, че това най-ясно определя тази комуникация и всички знаете и знаем, че щитовидните хормони имат ефект върху всички тъкани и системи, имат отношение в кислородната консумация на всички клетки. По отношение на сърцето, тези ефекти се свързват с ритъма на сърцето, с честотата, с която това сърце бие, с артериалното налягане, с еластичността на съдовете, т.е. изключително многопосочен е ефекта и ако хормоните не са наред, възможни са различни симптоми от страна на сърдечно-съдовата система, които винаги трябва да имаме предвид, когато търсим причината за тях. Освен това, хормоните на щитовидната жлеза, извън директният ефект, който имат върху изброените фактори, които казах, променяйки метаболизма, било на холестерола, еластичността на съдовете и кръвосъсирването, повлияват така наречените атерогенни фактори, т.е. факторите, които могат да доведат до развитие на атеросклеротичния процес. От там насетне сърдечно-съдовия риск става много голям, защото това не са ни лабораторни показатели, а целта в медицината е да подобрим качеството на живота и да удължим живота на хората, т.е. да намалим сърдечно-съдовата смърт. И така, тръгвайки от щитовидната жлеза, ако тя работи нормално, бихме могли да повлияем в позитивна посока и много от сърдечно-съдовите рискови фактори. Какво се случва, ако щитовидната жлеза не работи добре? Т.е. произвеждаме по-малко хормони и това не е компенсирано. Можем да имаме забавен пулс, аритмия, промяна в ритъма на сърцето, т.е. то бие неправилно. Включително при едни по-тежки форми може да бъде наблюдаван, той не може да бъде усетен, но може да бъде регистриран така наречения перикарден излив. В такива ситуации холестерола става висок, когато функцията на жлезата не работи. Може да бъде променено и налягането в белодробните съдове, т.е. един недобре лекуван и продължителен тежък хипотироидизъм може да доведе до сериозни смущения в сърдечно-съдовата система. По отношение на обратната функция, когато имаме хиперфункция или повишено производство на хормони, имаме едно участяване на пулса, много често има аритмия, една от основните причини за аритмия може да бъде щитовидната жлеза и нещо, което е много характерно и всъщност и човек сам може да се замисли на тази тема, по отношение на артериалното налягане съществува една много голяма разлика между систолното и диастолното налягане, т.е. между двете граници на артериалното налягане разликата става необичайно голяма. Т.е. това също е един специфичен белег, при който можем да мислим за промени в щитовидните хормони и би трябвало да ги изследваме. В същото време някои от медикаментите, които се ползват в кардиологията, какъвто е да кажем амиодарона, които са с много големи дози йод, могат да доведат вторично до промяна на хормоните при определена група хора, разбира се, не при всички, но така или иначе едно продължително лечение с йод съдържащи препарати налага проследяване на функцията на щитовидната жлеза, за да можем да бъдем в един синхрон и в баланс, защото, отново напомням към това, което казах, ако щитовидната жлеза говори с равномерен, тих и спокоен тон, сърцето би чувало всичко точно както трябва и би постъпвало по подходящия начин.